Значи нитко не е купал. Ще го трета. Нали с това е по-добре? Да, с него може, да. Ама вие с това ли знаете? С него, където е много твърдо. С това? Да. А където е по-меко с Търнокоп. Точно. Това има ли във физика? Едното се казва Кройшпице, а пък другото се казва Байле. Има ли във физика, защо това е по-на твой пърсва от тук, да? Да, по-малка площ. О, тук е много гадо, много много място. Знам. Къде е лава? Бе, той зае човека. Ей! Ей! Браво! Виж! Виждаш ли? Какво прави? Как може? Нека някой сега ще пратиш на този. А той скала е много мека, виж мога да счупя. Да, тя е глинеста шиста, се казва. Така ли, това е на моята къща. Като минат 5-10 години, е този запис ще се гледа от твоите лица. А така е твърдо, нали? А не, това също толкова. Я гледай какво става така. Бачкай, мой комче, бачкай. А така, блъскай. А тъй. А така. Браво. Погледай на сам татко си. Добре, обаче това е твърдо, нали? Да, това е твърдо. Да. Погледай татко си. Нагоре. А, да, точно тъй. Мите. Мите. Как? Окей. Мене, бе. Виж какво бомбите. Виж какъв човек, бе. Не мога да бачка, а? Не мога да бачка, а? Ниво гледайте и чико се гледайте. Да го направим една снимка. Ниво гледайте, че по-дълго се гледайте. Да, аз сядам ли там, бе? Аз съм много жен, не го забравя. Сядам ли там? Давай, кой бъде? Видео ли правиш ли? Ами, видео ми. Абе, тати. Давай, кой бъде? Абе, аз ме дам това. Тя кофата, чакай, кофа! Не ли тука? Не, кофа. Ама ви директно ли го правите? Да, директно в кофата. Директно. Под края там бе, гляте. Ще мога място. На това място, на което си ти, съм аз. О, Боже! Браво! Вижте да сега покажеш твоето приятели, вижте какво правя, с няма да гарват. Те няма да гарват. Къде, това е много тежка египетска работа. Айде, стига.